Намираме се в село Обнова, област Плевен. Тук ще се срещнем с господин Дечков, който успешно е реализирал проект по мярка 123 добавяне на стойност към земеделски и горски продукти. Той е направил складова база именно по тази мярка. Господин Дечков, складовото стопанство, което сте изградили, е частично финансирано с проект по мярка 123. Разкажете на нашите зрители за проекта. Складовото стопанство по проект е за 16 000 тона зърно с сушилня и буферни клетки, като тези 16 000 тона са разпределени в 4 клетки по 4 000 тона. Предвидено се изгради на 4 етапа, като предмет на инвестиция по-скоро на помощта от Държавен фонд земеделие е втория етап, който е втората клетка, силозна клетка с вместимост 4000 тона. Мярката е с широк обхват. Защо се насочихте именно към изграждане на складово стопанство? Да, наистина с широк обхват, но нашата дейност, мелничарството, основната ни дейност, се нуждае от складово стопанство. Една мелница без складово стопанство не може да функционира, ако няма зърно на склад. Така че това за нас е просто като придатък на основната ни дейност. Затова се насочихме към изграждане на складово стопанство. Така една мелница е доста по-гъвкава, когато има голяма складова база. Заскладява зърно на цени, които са по-ниски по време на реколтата и после съответно е по-конкурентна, когато цените на зърното се покачат. Кога кандидатствахте, кога получихте средствата по програмата? Кандидатствах в началото на 2009 година. На 19 януари не е входиран проекта в регионалната дирекция. В Плевен на 5 май 2010 година подписах договора за финансиране. Година и няколко месеца. Как се насочихте точно към мярка 123 добавяне на стойност към земеделски и горски продукти? Характера на нашето производство на практика не вкарва в тази мярка. Ние, специално мелничарството, може да се кандидатства или по мярка 123 от развитието на селските райони програмата, или по програмата на конкурентоспособност. Но там във времето нещата са много неясни все още и там размерът на субсидията е по-малък. Така че по мерка 123 споменахме вече 50% е субсидията от цялата инвестиция. И това така от само себе се предполага насочване към тази мярка. Цялата инвестиция е за сметка на инвеститора. След приключване на строежа, след приемане, издаване на разрешение за ползване, тогава може да кандидатстваш за отпускане на средствата. Така че сега вече колегите, които кандидатстват, са облегчени в този смисъл, че могат да ползват 25% от субсидията. При нас изградихме втория етап с банков кредит, който после беше, след получаване на субсидията, беше част от него погасен с тези средства. Колко е голяма тази складова база? Складовата база, в начало споменах, тя е за 16 000 тона, като всяка клетка е по 4 000 тона, плюс сушилня и буферни клетки. На този етап от нашето развитие като фирма сме стопирали нещата до тук. Тази вместимост, която има на практика от 8000 тона вече, за нашия капацитет на мелницата е напълно достатъчен, защото едно такова, зрителите сигурно направиха веднага изчисление, че една такава 4000 тона, една такава вместимост срещу 600 000 лева с ДДС, е сериозна инвестиция. А всъщност складовото стопанство е пасивен, не е активен източник на средства, е пасивен. Така че на този етап, като производителност на мелницата и капацитет на складовото стопанство, общо взето има паритет.
Колко човека работят в складовото стопанство? Складовото стопанство е напълно автоматизирано. Такова ми беше условието при проектирането, да бъде напълно автоматизирано. Работи, на практика го обслужва един човек, като този човек работи само на пулта, нали? Съответно, когато всичко върви гладко, ако има аварии, нали, се включат още един-два механици, които отстраняват авариите. За сега почти нямаме аварии. Доволен съм от техниката, с която е оборудвано стопанството. Работи за сега безотказно и сме доволни. Кандидатствали ли сте и по други мерки от Програмата за развитие на селските райони? Не съм кандидатствал по други мерки. Това е единственият проект, който съм подавал, и то по мерка 123. Откъде получихте информация за тази мярка? От медиите, от интернет и от консултантската фирма, които на практика те бяха така генератора на цялата история. Те ме посетиха тук на място в Обнова, разясниха ми в детайли вече, нали, цялата процедура и след кратко колебание реших, че има защо човек да кандидатства по мярката, както се оказа впоследствие. Благодарим ви, че бяхте с нас. Следващия път отново ще ви покажем как да спечелите европейски пари за вашия бизнес.